Не знам дали харесвате книги с любопитна информация от типа знаете ли, че аз лично много ги харесвам, защото ми помагат да уча много неща, които по една или друга причина не съм успяла да науча в живота си. А човек се учи докато е жив. Така че детските книги, поне за мен, са неизчерпаем източник на нови знания и, разбира се, на вдъхновение. Вдъхновение да изненадвам моите познати, които, като им задавам такива въпроси от рода на знаеш ли коя е най-малката риба? Или знаеш ли, че има риби, които всъщност могат да ходят извън водата? Ето такива неща са включени в една от книгите от поредицата Смешни факти за животните. Книгите са три и разглеждат както света на водните обитатели, така и света на насекомите или пък на птиците. Аз обаче ще ви разкажа за водните обитатели, защото именно тази книга, която е написана и илюстрирана от Катина Недева, е част от Национална награда Бисерче вълшебно 2020. Тъй като това е нехудожествено издание, ще го намерите в категория нещотърсачи. А ето какво всъщност е сътворила Катина Недева за вас и за мен. Най-голямата риба в света днес е гигантската китова акула. Тя е голяма колкото два автобуса, един до друг. Представяш ли си? Цял клас ученици може спокойно да играе на сляпа баба в корема й. Най-малката риба в света е миниатюрно шаранче, което достига дължина до 8 мм, горе-долу колкото мравка. Летящите риби могат да прелитат до 50 метра. Обаче за тях няма да ви чета повече, защото искам да намеря и да ви прочета за сухоземната риба, която беше истинска изненада за мен. Ето я. Сухоземната риба прекарва по-голяма част от времето си на сушата, отколкото във водата. И може да върви с помощта на перките си. Това знаехте ли го? Аз, признавам си, изобщо не подозирах за тази сухоземна риба. Ето подобни факти е открила художничката Катина Недева, която познаваме с илюстрациите и към книгите на Анета Дучева, Зимни слънчогледи и Пияно от картон. Разбира се и благодарение на нейната авторска книга Птиче село. Тук обаче Катина ни е подготвила цяла поредица с смешни факти за животните. И в награда Бисерче вълшебно е номинирана книгата Водните обитатели, която излиза с логото на издателство Робертино. Но със сигурност не трябва да пропускате и останалите две заглавия, защото те също са безкрайно интересни. Ще си позволя да отворя на произволна страница ето тази книга за птиците, защото има бухалче, точно като логото на Фондация Детски книги. И да ви прочета за щрауса. Очите на щрауса са по-големи от мозъка му. Средно мозъка на щрауса тежи около 42 грама. А само едното му око е близо 48 грама. Разбира се, има още текст, но него няма да ви го прочита. Защото ще отида да празнувам с това фламинго, което доживяло до 81 години. И така, смешни факти за животните ще се харесат както на малките, така и на големите. Всички можем да научим нещо ново и интересно,
и е чудесно да го учим с помощта на детските книги, докато се забавляваме заедно с децата ни. Книгата е номинирана в Национална награда Бисерче вълшебно в категория Нещо търсачи.